Здравейте, аз съм Кристиана, а вие гледате Code Fashion TV. Днес ще ви представя Pop-up Store, място, което събира над 17 български марки и техните дизайнери. Нека да ги видим. Двама от тримата ни организатори днес. Здравейте! Как се породи идеята за Pop-up Store и също така тези шапки ваше произведение ли са? Pop-up Store го организираме за първи път. Аз като дизайнер и организатор, моята приятелка Розалия Стоянова и нашия пиар Християн Гьошев. Какво бихте ни показали като по-интересно от днешния ден на Pop-up Store и също така, доколкото разбрах, са 17 бранда, нали така? Точно така, 17 български хендмейд дизайнера, които показват творбите си. Знаете, че в България е труден бизнеса, още повече с дизайнерите, които, нали, влагат... Един дизайнер, за да създаде продукт, влага първо душа. Тук всички хора сме с душа, всичките брандове имат... Индивидуалност. Индивидуално всички имат техен стил, който се отличава. Да, видяхме официални рокли, екстравагантни шапки, козметика, тук има всичко, определено. Аз съм с шапка на мой колега, това е с шапките на Христос. Той присъства тук при нас и ние сме щастливи от факта, че събрахме толкова много красиви дрехи, хора. Което заслужава да се види. Как се казва вашия бранд? Моя бранд е колекция Кабо. Бихте ли ни казали какви са тенденциите тази есен? Кои цветове са модерни? Отново модерните цветове са в бежево, камел и тази година много актуален цвят ще бъде кафявото. Всъщност абсолютна класика. Класика, да, това е бежево, цвят камел. Кафявото пълто ми свърши преди няколко минути, последното го продадохме. Това тук са кристали Сваровски, нали така? Това е инкрустация на кристали Сваровски. Хендмейд изпълнение, аз лично ги слагам едно по едно. Не е готова лепенка или нещо, което се слага за секунди. Всяко едно... Значи е много финна работа. Да, много финна работа. Имаме отношение към детайла и стараем да задоволим и най-високите изисквания на нашите клиенти. Личи си, благодарим ви и успех! Благодаря! Здравейте, дами! Представете ни вас и своята марка. Здравейте! Ние сме Zio Fashion. Създадохме нашата марка в края на миналата година, декември месец. И днес сме тук да представим нашите модели, защото предимно сме онлайн и искаме да покажем дори нашата нова колекция, които са много нови модели днес. Вие двете ли работите като дизайнери и как постигате съгласие? Да, ние двете и дори нашата братовчетка общо сме три. Заедно си мислим моделите. Имаме дизайнер, който да допълва нашите детайли, който ни прави нашите модели също, обаче предимно ние трите. А откъде дойде вашето име Zia Fashion?
Ами, тъй като ние сме три братовчетки, както казах, Ивайла, Зорница и Антония, и комбинирахме първите буквички. За И и А. И чудесна симбиоза. Да, обаче искаме също така да благодарим и на нашите родители, които изключително много ни подкрепят и ни помагат. Те са изключителни професионалисти и те шият всички тези прекрасни модели. Значи вие всъщност си носите този ген. Да. Семейно. Поздравления и успех, девойки. Благодарим. Много благодарим. И на вас. Вашия бранд? Здравейте, аз съм Изабел и моят бранд се казва Белетристик, като аз съм и основател, и дизайнер, и общо взето всичко в едно. Като съм завършила в Лондон, откъдето реших да се прибера и да основа въпросния бранд. Кога го основахте? Май месец. Той е съвсем пресен. Да, буквално е на няколко месеца, като първата ни колекция беше латната с летни парелта, бански и да, летни неща горе-долу. Виждаме, че има много смели цветове и съчетания между тях. Да, аз много държа на уникалните шарки и десени, като винаги искам да включвам нещо персонално, т.е. клиентите сами да могат да си изберат нещата, като винаги могат да се сменят копчета, материи, абсолютно всичко. Държим на индивидуалността и хората да се чувстват добре и с удоволствие да си носят дрехите. Предполагам, че това много се харесва на клиента, личното отношение. Личното отношение за мен е най-важното и може би в обучението ми в Лондон това съм запомнила и нали така ми е най-на сърце личното отношение към клиента. Винаги да подхождаш с уважение към него и да правиш така той да се чувства добре реално. Според мен това е най-ценно и най-важно и със сигурност ще бъде оценено. Благодарим и успех! Благодаря! Чао, чао и на вас! Здравейте! Здравейте! Тук виждаме продуктите на SAF. Може малко повече да ви разкажа, съответно тази девойка за продуктите на SAF. Какво друго има? Ами, моя бранд се казва La Fesse Wim. Аз се занимавам изцяло с бански, с лятно облекло, бичвер, съответно аксесуари, скрънчета така модерните в днешно време. И това е общо взето. Днес даже пускам най-новия ни модел бански, който също си... Има ли кой да го купува зимата? Предполагам, девойки, които посещават по екзотични дестинации. Абсолютно, точно това е моята идея, защото адски трудно да развиеш летен бранд през зимата, но всъщност доста хора си мислят, че зимата никой не пътува, но напротив, точно обратното е, има много хора, включително и аз, които зимата обичаме да бягаме на топли места, съответно аз целя точно този тип девойки, които им е лято цяла година. Това е идеята и на моя бранд. От колко време съществува той? Ами живи и здрави, декември месец ще стане една година. Тоест той е съвсем млад? Абсолютно, абсолютно съвсем млад. Но точно такава екзотична дестинация се вдъхнових, за да измисля нещо подобно.
Пожелаваме ви още много дълги години реализация и успех. Много благодаря, много мерси за всичко, успехи на вас. Здравейте, моля представете вас и вашия бранд. Здравейте, казвам се Албена, представител съм на Бен Модел. Това е марка за авторско дамско облекло. От около година съм на пазара в този си вид. Тук виждаме кожени изделия, основно в черно. Кожени, дънки, ами днес дрес-кода беше черно, така ми се падна, но разнообразието при мен е голямо. Тоест има много други неща, освен черно. Много други неща в много други цветове. Просто тук днес е подбрани Black Magic, така се нарича тази избрана колекция. Имам физически онлайн магазин, където всеки може да види малки серии. Малко наброи, гледаме да са по-различни нещата и да може да обхванеме жената, предимно дамско облекло за сега, от най-ранната тинейджерска възраст до златна възраст имаме. Тоест има за всеки по нещо. Има, да. Има и за жените, които отиват на разходка в парка, в фитнеса дори, в офиса, с подходящ аксесуар и една висока обувка, например, и една така актуалните полички може да се превърне в официална дреха. А пък в ежедневието с един кец това лято бяха много актуални и продължават да са този тип дрехи, които с един... Които може да съчетаем по всякакъв начин. Да бъдеме винаги актуални, различни. Малки серии, за да сме различни. Това ни е и мотото. Пожелавам ви успех, благодарим. И аз благодаря. Can you please tell us what's your name and what is your brand? Okay, my name is Peter Mead, and my brand is Peter James. It's my middle name, James, and we have made to measure suits, semi bespoke, made to measure with corrections, fabric choices from the UK. Can you please show us? Yes, of course. So this is obviously Loro Piana, is a really good brand. Reda's next level on the Italian. So it's an Italian brand, right? Italian, yes. But also we work with British fabrics, and in this case these are the linings, our Hastar. So a very nice jacquard paisley. These are very unique in this country. We sell a lot of lining with the suits with this because it's different. And the typical British fabrics are they're more coarse, heavier. Not so popular in Bulgaria. So for this reason we work with Italian as well. Do you advise what's the better for the client individually? Yes, we have an atelier on Ivan Shishman, number 9. So if the client comes, it's by appointment. The setting is very nice. They will sit and choose fabrics, they'll choose styles, take advice if we can give some advice. And this takes about 1 hour to 2 hours maybe. And then about 2 weeks after this, we do a second fitting, make sure everything's good, the contour, the shape is good, and then the project is usually finished 3 to 4 weeks. So it's not an impulse process for buying, but the clients like this. It's very personal. And we develop some trust, friendship, and hopefully, usually, a good product.
you know. And it's a little different for Bulgaria also. Do you work mostly with Bulgarians or with foreigners here? Well, of course, being in Sofia, we expected initially that we would be with Bulgarians mostly, but we have a lot of foreign clients. We have Italians, Spanish, Swedish, and of course Bulgarians. We have the seasonal stuff like the weddings, of course. We have graduations, this is the normal. But we have others who are more theatrical. So when Peaky Blinders, this British, was going on, we had a lot of the British fabrics were sold, this vintage Peaky Blinders style was, and we can do this. We can more or less do anything. Бихте ли представили себе си, бранда си? Разбира се, казвам се Теодора Божилова и съм официален представител на бранда ни, Сара Суейдън. Тъй като нашата дизайнерка днес и собственичка на бранда е ангажирана, няма възможност да присъства, но изключително много се радва. Искам от нейно име да кажа колко се радва, че участва, нали, днес в това събитие. На какво наблягате? Какъв е? Дали по-официални дрехи представяте, по-спортно елегантни? Така, гледаме да угодим на всяка една дама, която знае как да изрази себе си. Този сезон сме наблегнали на малко по-топли цветове. Работим изключително и само с много леки материи. За нас комфорта на една дама е изключително важен. А това ли са тенденциите, които ще бъдат на лице тази есен? Да, смятаме, че това са тенденциите, които ще бъдат на лице тази есен. Другото, което ние също се опитваме да налагаме и наши тенденции, както всеки един български бранд, се стараем да бъдем по-уникални, по-различни. Както примерно може да видите дизайнерката ни, тя ръчно, собственоръчно, нали, прави своите мотиви и ги пренасяме върху самите материи като цяло. И мога да кажа, че са неповторими. Определено неповторими и класни. Поздравления! Много ви благодаря! Здравейте! Бихте ли си представили вас и вашата марка? Здравейте! Казвам се Гергана Назарова. Това е нашия бранд CLLC by GN. Брандът е български. Произвежда се тук. Изцяло натурални масла използваме, мощни активни съставки, много добри ароматни композиции. Като цяло разработваме козметика, която да е по-дерматологичен тип линия, да е приспособима към по-чувствителни кожи и да се справя с проблемите, които се срещат в днешно време. Влиянието на околната среда, влиянието на инфрачервената и синята светлина, с които работим в ежедневието си. Тук виждам ретинол. Това значи ли, че козметиката ви е насочена за към дами, които са в по-напреднала възраст, или става за всички възрасти всъщност? От 20 до 60, примерно. Добре. Основният компонент, с който работим в грижата, която е подходяща за всички възрасти, това е хиалуроновата киселина, тъй като тя се усвоява доста добре от всички типове кожи. Веднага се вижда ефекта от нея. Базовата ни серия продукти са подходящи за всички възрасти. Там има околочен крем и дневен крем за лице, който е подходящ, както казах, за всеки. Отделно от това има нощни терапии, които може би са фокуси на периода в момента, тъй като предстоят по-студени дни, е добре да се подгрижим за подхранването. Да, трябва да бъдат по-концентрирана грижата в студените месеци, предполагам. Абсолютно точно така. Нашата рутина, така да се каже, вечерна, включва две стъпки, които се редуват ретинол и биолипиди с витамин С. Това са два продукта, които се използват самостоятелно. Тоест, да кажем, една вечер ползвате ретинол, след това няколко вечери биолипиди. Има схема за употреба, така че да бъде максимално добър ефекта и, нали, да не се прекалява с продукта. Тоест, може да заключим, че всъщност тази козметика има от всичко. И по-концентрирана грижа, и дневни кремове, нощни кремове, нали така? Абсолютно да. Нашата козметична линия е ориентирана към дневните нужди на кожата, като предстои да излезе и малко по-високия ни клас линия, която да е Сергерерин, но за нея повече е декември месец. В момента това е, което е необходимо за грижата ви.
Здравейте! Днес сме на Pop-up Store. Бихте ли ми казали как се казва вашата марка? Какво ще представите днес тук? Представям Oakleaf. Представям художествен текстил в различни негови форми. Работата ми е да комбинирам различните видове вълна и благородни животни, козен от благородни животни с различни плътове. Работя с много различни качества на мериносовата вълна, работя с бактрийска камила, як, кашмирска коза, опака, много различни тъкани, които дават съвсем различно усещане и съвсем различно докосване, което, разбира се, може да го разберете само ако пипнете. Бихте ли ни показали? Да, с голямо удоволствие. Тук имам няколко парченца. Мога да покажа първо им как изглежда вълната, с която работя. Това е вълна, която е прана и боядисана и кардирана. Единствено. От нея се изтеглят малки парченца, с които се построява нещото, което искам да направя, като предварително смятам с колко процента ще се свие това, което правя. И използвам... Непременно ли се свива? Да, задължително. Това е част от процеса. Както и да го перем, примерно. Значи, това, което правят по погрешка хората с пуловерици в пералнята, аз го правя преднамерено. Защо? Каква е причината да го направите? Това е най-естественият начин, по който се създава текстил. Това е първият начин, по който човечеството е отило да се създава текстил след кожата. Оттам нататък тази техника се е развивала. В един момент е била леко загубена, особено за Западна Европа. В последните години се възвръща с много голяма сила и с възможността да имаме материи от всички части на Земята. И както обещах да ви покажа, тук може да пипнете вълна с дебелина на косама 21-22 микрона. Това е доста финна вълна, но е най-грубото, с което работя. Най-грубото? Най-грубото, с което работя. То със сигурност много топли. Да, много топли. Но оттам нататък ще видите разликата. Вече това е австралийска мериносова 19 микрона. Това е далеч по-меко. Далеч по-меко е. Това е 16 микрона. Вижте разликата. А това значи ли, че е по-тънка? По-тънък е косама, да. А това е 14,5. Това е най-финната мериносова вълна, която съществува. Значи ли, че топли по-малко или интензитета е същия? Напротив, топли повече, защото разстоянието между нишките, което се образува, е по по-различен начин се конфигурират самите нишки и качеството на вълната повишава и нейната термоустойчивост. Оттам нататък, когато говорим за благородни животни, може да пипнете опака. Як. Бебе камила. Когато изключително кажа меко. Камила и много хора се чудите, о, горкото бебе са го съблекли. Това е нормалното събличане на вълната всяка пролет, което правят. И само с честване се изважда пухът, който е покрай тялото, а грубата коза, на която го предпазва, тя не е полезна и не ни трябва. Тоест спада само ненужния косъм. Да. Да видите джобове, ръкави, тук няма шеф, единственото защито са копчетата. Всичко е едно цяло. Това е скулптура, която ми отнема доста време да изградя, но това е начинът, по който на мен ми харесва да правя дрехи. Много мека и пухкава. Да. А това е лече, ваше дело ли е? Мое дело е, да. Това е също бактерийската мила с мериносова вълна. Определено имате собствен стил и се различава. Поздравления, успех! Благодаря, беше ми приятно. Здравейте, представете ни вас и своята марка. Здравейте, казвам се Светослава Кериалова и съм дизайнер и собственик на бранда Валдини Кутур. Валдини Кутур го основах 2019 във Франкфурт, тъй като там живеехме 5 години. И в рамките на 6 месеца там направихме 2 ревюта и много добри контакти. След което заради COVID-а се преместихме в България и сега тук направих моето ателие, но с желанието да продавам също навън. Но българския пазар също представлява интерес за мен и затова реших днес да покажа моето творчество и на това изложение. За бранда бих казала, че дрехите, които правя, са изцяло продукт на моята креативност. Платовете също, с които работя, обичам да ги съчетавам. Например, в една рокля да съчетая 2-3 плата.
и по този начин се открояват не само като силует, но и като материи моите дрехи. А мислите ли, че всъщност се препокриват нещата, които харесват българите и чужденците? Ами, за мен е, независимо къде живееш, си има среда, която би носила такива тоалети. Например, за събития, независимо дали си в Дубай, Москва или в София, има случаи, в които трябва да сложиш нещо, с което да изпъкнеш, да си подчертаеш своята индивидуалност. Къде черпате вдъхновение? Черпите ли от своя собствен стил или... Значи най-голямо вдъхновение черпа от платовете. Когато отивам да пазарувам платове за своята колекция, най-голямото вдъхновение са платовете, които избирам. Купувайки тези платове, които харесвам, нямам търпение просто да ги сътворя в тези красиви рокли. Поздравления, получило се прекрасно изпълнение. Покажете ни, ако обичате, някой свой любим модел. Ами това сега е най-новия модел, който днес го направихме. Това е гъщеризонче с коланче. Към него има и сако. Той е подходящ също за някое, нали, събитие по-помпозно. По-класно събитие, да. Имам и всекидневни неща, както например това, с което съм. Цветовете, които обичам, са в синята, бежовата гама, но не изключвам и черното, защото много жени обичат черния. Черното е класика. Да. Благодарим ви, успех! Всичко добро!